За значимостта на семейните архиви и за изследването на родовете ще подкрепи професор Върбанова, пак Бълчиклия, асистент в Софийския университет по история, синът на известният наш доктор-гинеколог доктор Добрев и син на емблематичния доктор Борис Добрев, на когото има кръстена улица. И тук пред вас е доктор, само че доктора по история Петър Захариев. Заповядай. Благодаря и аз за представянето и за поканата. Отново да участвам тук на този прекрасен форум, с който винаги е голямо удоволствие. Въобще така на домашен форум си е друго. Тази година аз така ще се опитам да ви представя нещо свързано с Добруджа през 1940 година или нещо между освобождението и преселението по темата въобще на конференцията. Както тук е добре известно, на 7 септември 1940 година Крайовската спогодба връща Южна Добруджа в пределите на България. Българските власти влизат поетапно в региона, успоредно се осъществява изключително по скорост преселение на хора. 68 000 българи тръгват от север към родната държава, а 88 000 колонисти, пратени преди това да порумънчват района след Ньойския договор, се изтеглят обратно към Румъния. Преселването завършва за няколко седмици. Историята е наука на дати и събития. Тя ни казва много, но не всичко, защото рядко говори с гласа на личния участник. А точно личният участник може да хване най-добре емоционалните нюанси и реалните човешки измерения на случилия се исторически факт. Големите събития, като тези през 40-та година, често имат много страни и така и в добруджанския случай. Смесват се небивалата еуфория от освобождението, но и човешката драма на хилядите преселници, които са принудени набързо да натоварят каквото могат и да напуснат огнищата, където са живеели с поколения. За да предам този контраст на преживяванията през 1940 година, съм подбрал няколко лични спомена, които да споделя с вас. Първият отразява радостта от успеха на освобождението. Става дума за записки в личния дневник на Стефан Танев, тогавашния главен редактор на вестник Утро. Утро е бил най-многотиражният и популярен български вестник по това време, ежедневник. А фактът, че бележките са лични, говорят, че това са наистина едни така много автентични спомени, лишени от всякакъв пропаганден момент. Незабравими ще останат дните на заемане на Южна Добруджа от българската армия, пише Стефан Танев в дневника си. Дни на възторг, на радостни сълзи. Добереш се до Варна и сякаш се почувстваш в друг свят. Той описва и самия 21 септември. Край границата, по шосето за Балчик са се стекли селяни и селенки от околните села. Хиляден народ, необикновена радост. Офицери и войници, украсени с пешкири и ризи, дарени от населението. Маса цветя. Сигурно в околните села не е останало нито едно цвете. Всичко това е спонтанно, непринудено. Не можеш да задържиш хората по селата. На граничната арка има опъната трикольорна лента, която генерал Попов трябва да пререже и войските да потеглят към Балчик. Радостта на населението не се наемам да описвам. Плаках на няколко пъти. И много дни след това, винаги когато започвах да разправям за посрещането на нашите войски в Добруджа, винаги се разплаквах. Не бях и в състояние тогава да пиша. Пиша всичко това цял месец по-късно. Не е останал човек в къщите. Банда от крадци би могла да се вмъкване в града, да започне обир на всички къщи от покрайнините до центъра. Не би имало кой да ги види. Не се и опитвам да описвам настроението на народа. То не се поддава на описание. Не е радост, не е тържество, е нещо по-друго, освобождение, някакво особено състояние. Не мога да предам какво преживяха те освободените. Знам едно, чувствах от всичко това да лазят тъпки по цялото ми тяло. 10-15 пъти вадих кърпа, за да избърша сълзите си. Виждаш приятели да се срещат, да се прегръщат, да се целуват. Сложат глава един друг на рамената и плачат от радост. Чувстваш как някой до теб е ловил ръката ти и я стиска, но не те познава. Ей така, сякаш това стискане на ръка ще намери отдушник на всичко, което става в душата му. Трогателни моменти, особено когато започва навлизането на войските. Кой би могъл да спази ред? Кой би могъл да сдържи тая многохилядна тълпа, която се притиска, която иска да помилва оръдията, която обкичва с цветя всеки войник, всяка пушка, всяка моторна кола?
Държат се речи. Не слушам ораторите, гледам ги. Така е по-интересно. Ръцете, които държат написаните листа, треперят като от 3-годишна треска. От вълнение, от радост. Изкачват се на една маса под арката пред генерал Попов. Крачолите на панталоните им като че ли са трепетликови листа. Не ги държат краката от вълнение. Плачат всички. Никой не е в състояние да сдържи сълзите си. Радиопредавачът предава всичко. Най-после и той се подава на общото вълнение. Плачат всички, плаче генералът, плача и аз. Не мога. Носят му вода, сменяват го. Шествие по главната улица начело с генерала към площада, на който се е издигал паметник, румънски паметник в памет на освобождението в кавички на Добруджа. Дигнали са си го сами румънците. На негово място сега е издигната естрада. Заемаме място около генерала. Започва минаване на войските. Нестихващо ура, безспирно ура, което излиза из дълбините на душата. Носи се като вълна. Народ се тълпи от всички страни и всеки гледа да помилва с ръка войник, оръдие, каквото и да е. Сякаш не вярва на очите си, сякаш иска посредством осъзнаването да се увери, че това не е някакъв сън, някаква измама на зрението, а истина, действителност. Плачат и чужденците. Плачат англичани, американци, немци. Целият чужд печат е представен тук. Как е могла да се търпи такава неправа? Как е могло всичко това? Възмущават се англичани. Последствие Стефан Танев отива и в Добрич, откъдето също пише възторжени спомени. Обяд. През всичкото време младежта на Добрич шества пред ресторанта, в който обядваме. Но това не са софийските шествия. Не се нагървам да описвам и тях. Измъкват генерала, измъкват Дора Габе, Багряна, Пенаков и ги понасят на ръце. Луда радост. Не съм в състояние да издържа повече. Не съм от камъка, от нерви. Те не издържат. 5 дни не знам какво е сън в Добруджа. От вълнение. Една кола тръгва за Варна. Измъквам се незабелязано, хвърлям се в колата и се понасям към Варна, а оттам за София. Отказвам се от Силистра, от всичко това, което има още да се изживее. Не съм в състояние да го понеса. Има скърби, които не се понасят, но има и радостни вълнения, които не се издържат. За момент е забавено всичко. Мъката на ония наши българи от Северна Добруджа, които ще трябва да напуснат огнище от векове. Недоволството. Ден на истинска радост, на всенародно тържество, непомрачено от нищо. За миг, за ден, всичко онова, което е в състояние да помрачи общата радост, е заключено някъде в душата. Утре може би ще се отключи това кътче, за да даде простори на онова, което остава там. Но на този ден всички изживяват с несмущавана радост голямото събитие. И наистина в следващите дни и месеци през 1940 година неминуемо носят и мъката на българите от Северна Добруджа, за която говори Танев. Румънските власти се постарават преселването да стане максимално бързо, за да може всеки да вземе само това, което е успял първоначално да натовари. Българските власти пък се бавят с настаняването и с оземляването, както поради типичния административен безпорядък, така и заради трудните военни години. Едва пристигнали в България, много до вчера заможни българи са мобилизирани да вършат земеделска работа по чифлиците и едва прехранват семействата си. Запазени са доста спомени от тези трудни времена, за които се говори и в предния доклад, от които илюстративно ще ви цитирам само малко. Респондент, живеещ сега във Варна, си спомня. Как стана преселването? Овцете пеша. Имахме чубанин, той ги докара в България за около седмица. По-големите братя и родителите бяха качени на каруци заедно с багажа. Имахме право да вземем колкото можем, жито, бъчви, а ние децата бяхме натоварени на вагони. Стотици семейства. Децата все натоварени вагони. Близо седмица стояхме на гара Генерал Колево. Въшките ни изядоха. Гледаме, чакаме бащите ни да дойдат и да ни вземат. Няма ги. Други деца чакаха на вагони във Вълчи до Суворово. Най-накрая ни взеха. Първо бяхме преселени в село Безводица. Трябваше да вземем къща в сенокос, но тя не бе освободена още от румънеца. Веднага падна сняг. Царевицата беше оставена от муканите, брахме я чак на пролет, животните нямаше какво да ядат. Питате ме как са се чувствали хората. Голяма мъка беше, голяма. Как да се чувстват след като оставят всичко? Имахме 100 овце, 8 коня, 2 вола, 430 декара земя. Тук всичко това ни го възстановиха, но трябваше да почнем наново. Ако хората бяха останали в Румъния, щяха да бъдат материално много по-напред. Местните българи тук не ни приемаха. Имаше преселска махала и местна махала. Но като дойдохме тук и ние ги направихме местните хора. Завиждаха, че дойдохме богати, заможни. Те нямаха земя. Чак след години се оземлиха, за да влязат в ТКЗС-то. Друг респондент от село Църква разказва подобна история.
Първите години хората се деляха много, не даваха някое момче от преселците да залюби момиче от другите и обратно. Дядо ми имаше 150 овце, вършачка, жетварка, плугове, 6 коня. Умря за 3 месеца, когато трябваше да ги прежали заради ТКЗС-то. Доцент Стойко Варамезов, също родом от Северна Добруджа, преживял насилственото изселване, пише в спомените си. Съвсем неочаквано стана известно и това, че нас ще ни изгонят и ще ни заселят някъде в България. Къде точно, предстоеше да видим. Това последното пък се възприемаше различно. От болшинството, селско население, като трагедия, каквато всъщност и се оказа. Аз пък и много други юноши като мен го приеха по-скоро с радост. Мислех си, най-после ще приберат инат и ще мога да уча в българско училище. Взех си от лицея свидетелство за завършен 5-ти клас, прибраха ме на село и започнахме да се готвим за заминаване. Бяха пристигнали и българските представители в смесените комисии, които трябваше да оформят документално нашето изселване. Постави се началото на истинското разоряване на севернодобруджанското българско население, в огромната си част селско. Сключената спогодба изобщо не се защитаваше. То беше оставено на произвола на румънските чиновници и граничните власти. Надявам се, че чрез тези няколко лични разказа успях да дам една по-многопластова картина на историческите събития от 40-та година. Година, която с ние право честваме до ден днешен, но и година оставила тъжна бразда в личните истории на хиляди българи преселници. Благодаря за вниманието. Благодаря на асистент доктор Петър Захарев от Софийския университет и наш Вълчклия. Заповядай. Благодаря. Искам това го искам. Ще го пратиш по-да. Добре.